и аз съм FigoX днеска и сега ще отваряме кланчеста да започваме. Ето го кланчеста. Да видим какво ще ми се падне. Каква карта? 1620 голд, мускетарка, бомбер, кинг, камон. И това е за кланчеста, друго не ми се отвори. Нямам легендари тук. Интернета ми блокира. Грозен смачкан интернет. И добре. Очаквах да ми се падне легендари, но като имам... Очаквах много да ми се падне, но се тая. Не ми се падна. И имам тук роки да почиля. И... Ако бях на 5 арена, щяха да ми се паднат нови карти. Ту на коя арена си, на трета? 100%. И тук. Това е. Ако е харесал клипа, дайте един палец нагоре, абонирайте се и ще има... Няма те карта в тях. И очаквайте 4-ти епизод. Довиждане.